И здравейте! Нещо видео завръщаме в част 2, където ще имаме 2 нива на геометрия Dash. Е такава Dash метри. В нивата се казват Back on Track и Boardist. Това ви харесва, оставете пластите, моите това видео, абонирайте на канала и нека започнем. Напишете в коментарите дали искате трета част, в която ще минеме 3 нива в геометрия Dash метри. Нека да започваме с нивата. Това е нивото Back on Track. Не знам, аз съм го минавал, но не знам дали сега ще го мина. Пък мъдичката е ту. Мале, какво е нещо? Не знам дали ще го мина. Да, го мина. Мале, тук какво става, бе? Его тайния проход. Той майче тук имаше таен проход. А да и тук имаш. Не. Ей, ще опитам пак. Това е напрягащо. Трябва да го мина, иначе не може. Няма свърши видео. Ако не мина 2 нива, няма свърши видео. А пък музичката като котка. Стой сега, пак ще опитам да видиме. Тук трябва не е задържал. Бате, ръката ми е като някаква бобомолка. Мале, замака да умра. Вау! Мале. Тук е тайния проход, който ви показах. Ей, тук дали е тайен проход. Не знам дали ще го мина. Ето го тайния проход. Където така просто минавам. Вау! Моля тук. Не! Тук имаше още един тайен проход. Мале, тук какво става? Мале, тук всякакви неща има. Не. Трябва да се средоточа. Няма как да стане. Не, защо се тук умирам? Сега е добре. Мале, тук не знам как ще го направя. Мале, ето тук беше тайна проход. Ето го пак. Не. Значи,
Трябва да го мина това. Съсредоточавам се. Мале, тук какво става? Мале, музикачката ме напряга много. Мале, аз съм убийствен. Ето го тайния проход. Мале. Дали ще минем пак от другия таен проход? Не. Задържах мишката. Трябва да го мина, няма как иначе. Мале, тук колко... Мале, тук беше най-лесното. Тук беше най-лесното. Тук бях малко. Пак играх тази игра. Но после изтрих и пак инсталирах. Мале, каква е музичката? Не. Трябва да мина. Средоточавам се. Да го мина. Трябва да го мина. Не. Мале, тук майче умрях един път. Не, тук умрях един път, ама не си го спомням. Кога беше? Не ми предстои просто. Мале, ръката ми стана, не знам на какво. Мале, тук какво става? Мале, тук как ще го мина и аз не знам. Ето го тайния проход. Не, защо? Ще се изнервя. Тук не знам дали ще го мина. Мале, за малко. Мале, страх ме. Ето другия таен проход. Събрах 3 звезди.
нивото. Мале, най-сетне минах нивото. Леко атемпт. 18 атемпт. Минах нивото. Сега идва второто, което се казва Bloodlist. Мале, тук беше много страшно. А пък тук не знам. Мале, тук много умирах, като бях малък. А пък тук има още една звезда. Много лесна звезда. Не. Не това. Не натиснах бутона. Късно го натиснах. А пък тук много умирах. Мале, тук какво става? Мале. Натиснах бутон. Това майче ще е с предишното. Или няма да се свързвам. Мале, тук какво става? Тук е право пламнало като пожар. Тук имаше един таен проход. Аз си го спомням. И беше много лесно. Мале, каква е музиката? Не знам. Ще умра. Аз умрях. Мале. Значи тук не съм натискал правилно. С това съм умирал. Тук просто не знам как ще го издържа. Виждате ли за какво става въпрос? Не мога да го направя. Мале. Ще се побъркам.
Каквото ми стана нищо. Мале, тук какво става? Не става. Мале, тук беше много страшно. Тук не може да го мина един път. Сега мога. Мале. Не пуснах мишката. Мале. Трябваше да пусна мишката. Няма да стане. Мале, тук какво става? Мале. Тук какво става? Мале. Тук беше много лесно. Ето тук беше тайната. Ето така. Ето го. Видяхте ли го? Мале, тук какво става? Това не трябваше да се случва. Аз ще натискам спейс бутона. Мале, тук какво става? Не с мишката. Тук няма да стане нищо. Пък тук какво беше, да не ви разказвам. Тук умирах по 100 пъти. Като бях малък. Няма се случи. Какво тази? Значи, тук се обърквах.
Нали, ръката ми тепери. Ох. Така. Его тайна про. Значи ще умра на друг път. Минах нивото. От коя атемт? От 27 атемт. What? В следващото видео ще минеме това и това ниво. Така че, ако видеото ви хареса, оставете по един лайк на това видео. Абонирайте се за канала, да стигнем 100 000 абонати. Довиждане!